За проблемите в столичния автотранспорт заговори кмета на София Васил Терзиев. Той заяви, че от сряда сметките на дружеството са запорирани. Терзиев обясни, че дружеството има натрупани 20 милиона лева задължения през годините. Добрата фея, господин Василев, ще трябва да мисли някакви решения как да го спасяваме. Ами има голямо значение, защото когато тези дружества спрат да работят, изведнъж почва да няма градски транспорт. От БСП в местния парламент отхвърлиха обвиненията, че новото ръководство носи вина за ситуацията в градския транспорт. По думите на Григорова, проблемът е възникнал от планиран ремонт на общежитие през 2020 година, когато са били отделени 1 милион и 200 хиляди лева за ремонт. А във Facebook профила се Антон Хекимян заяви, че кметът Васил Терзиев създава изкуствено кризи, които, цитирам, последствие героично да разреши. Проблемите в автотранспорта, електротранспорта са много дълбоки и от много време. Това няма никакъв спор, но да се твърди, че причината за тези проблеми е новото ръководство, е нищо повече от цинизъм. Документите, извинявайте, по запора и по работата в общежитието в дружба са крити от новото ръководство 45 дни и едва през последните няколко дни са им дадени на флашка. От фирмата изпълнител, заради която е наложен запор, обявиха готовност за преговори с столичен автотранспорт. Ние сме в готовност за преговори с оглед постигане на разумен консенсус, така че да бъде максимално защитен обществения интерес и да не се натрупват допълнителни задължения за дружеството, което поставя в риск нормалното функциониране на столичния градски транспорт. А от столичния автотранспорт заявиха, че общинското дружество работи, без да се споменава дали градския транспорт ще спре. Към настоящия момент регулярно се изплащат трудовите възнаграждения на служителите в дружеството и се осигуряват основните средства и материали, необходими за непрекъсваемото обслужване на гражданите и гостите на столицата. В края на работния ден от Министерството на финансите уточниха, че предоставените средства на Столична община за градски транспорт до момента възлизат на близо 67 милиона лева и добавиха, че във връзка с възникналата ситуация са готови на разговори с общината.